Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри с монстъра, ангел и господин Иван. Преди да започнем обаче, ако искате още на тях, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Имаме една изключително добра новина за вас. На 11-ти този месец в 13.00 ще излезе най-бруталната криеница, която сме правили досега. Така че може предварително да си запишете на 11-ти, което се пада неделя, в 13.00 криеница. Оу, и още нещо. Тази вечер ще съм нажило в Twitch профилът ми, а линк към него ще откриете долу в описанието. Точен час на начало, някъде около 7. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ау, от зеленото на екрана ми се изрязва гушата. Ангеле, кой клас беше, бе? Десети. Малък е той. Не! Малко е по-висок от мен иначе, де. Още с лига в ничия да иначе. Да, ама, бе. Ама пие като... Добре му е мутирал гласа. Знам. То само гласа му е мутирал, за жалост. Васко, не, я пите жената. Взех буста. Така. Беличко. Кой да убием? Вайпърчо, ще мога да те убия? Не, няма да мога. Не, погръб съм! Братете ме! Не успях. Поне оцелях обаче. Ще играеш ли, бе? Афа като? Абе, чакай, че настроим тук ни работи. Оцеля. Даже уби човек, не мога да повярвам, нека дърни. Знам, бе, знам. Ое. Гей, как се опитват да ме оцелят. Мале, тоя пич бъгна. Ще го убиеме. И не успях. Мизерник. Розово. Умри! Умря. Не! Абе, не му е много мутирал гласа, като слушам. Обажда се предучилищния глас. Понякога. Това когато аз искам, брато. Оооо! Това пич как го аутплейнах! Завъртях се и... Той искаше да ме догони, ама не му се получи нещо. Няма ли да има буз, бе? Чакай, че това пич е много... Ей, сега си прав лайката. What? Къде отиде, бе? Къде отиде другия? Умря! Едно в едно. С тракс. Добре. Брат! Включих буста и колата ми отплесна! Как да стане? Не, то не може всеки път, брато. Хайде и тя. И после ще има... да не казвам какво. No? Нищо. Тя знае, само тя знае. Ох, пали става, е разко. О, не. Здравей, ангеле. Чакай, че се качих върху малкия Йода. Аре, triple penetration, ява тук. Синичко, сам съм. Буст, че нещо няма ли да има? Няма да има. Защо всеки път попадам на Йода, не мога да разбера. Ей, сега вече умряхме, май. Ще служи друга. Не! Дай! Не! Накосам човек! Нека се спре с мене, бе, брат. Накосам! Е, едва ми издърпах. Вайс умря. What? Не съм вързия.
Професионализъм се нарича той. А, няма да кажа за нас какво каза преди. Ще ме бият после. Той знае къде издържа ключовете. Да! Ще това те пребия някой път. Така. Але, то се цела. Майте майтапа, знае къде е. Няма, взе го. Трябва да внимавам. Пак ли зелено, бе? Опа, и двамата умряха. Това ми хареса. Едно в едно отново. Време е за реванш. Казах ви, че едното ще го спечеля. Ела, приятел. Ела, ела. Айде! Мачкай! Казах ви, печелим го. Айде. Аз съм в центъра, просто ще седя в началото, защото иначе ще ми избият на някъде. Моя ме тараши! Опа, той май го убих. Аз убих един. Той се опитва, ама няма да му дам. Здравей, монстъре. Здрасти, яре, няма да те попълня сега. Ето, че... Майко мила, какво направих! Въй, това беше най-откаченото нещо, което съм правил някога. О, избих го това, мале, с прочето, какво му направи. Арелек! Пирпируда, здравей! Убих го! Минус един червен. Ама, стари! Нинджа, да ти сах! Брат, нинджа! Някакъв друг те буташ! Някакъв друг те бута. Защо ме буташ? Не, ти ме буташ, брат! Не, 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 така. Пет джилти. А се върти на където си иска. Ох, ох! Тежка катастрофа, африканец, здравей! Червените са най-малко, така че няма да ги пипам тях. Те са най-малкият проблем за момента. Добре, той е май замина. Живеем, това наше да не ме пипне само. О! Леле, това зеления се опита да ме убие, обаче нещо не му се получи. Африканец е с тежка... Оле, края съм бях. Мале, добре, че съм с дебела кола. Добре, че съм с дебела кола, разбираш ли? Умряха в опитите да ме убият мен. Парагона, много ли ти била? Да. Идеален е парагона. Чакай, мале, добре, не мога да я контролирам. Успях. Задържа някакво. Не, не. Спокойно бе, човек. Тия червени, а зелените ме таргетват, да знаеш, двамата. И двамата ме шиват едновременно. От аван съм. Никога не аз взема отново парагон, не на 12 Що? Пути по-добра кола, защото е много смотан, защото се обръща, не она и... Не она никога не се обръща. Е! Те е по-нисък. Много ясно. Я да видим. А вие като всички искате да ме бутате мене, бате, и не мога да направя нищо. Ето бутате сега... Бутате ме в страната и това е. Ама Васил е жив, разбира се, някак си. Защото тега отбор е кадърен. Давай! Не успяхме да го обърнем. Мале, чакай, че ще умра. Умрях, май. О! Възкръснах! Това пиш ми помогна. Ако не ме беше пипал, щях да умра сигурно. Защото не, нямаше как да се завъртя. Шесто ниво. Напрегнато положение. 4 на 3 на 1. Кой един, бе? Синьо. Ставете го. Ама той е тежък и дебел. И се опитва да иска... Ти, мандрак. Обихърта? Не. Какво направи? Някакъв ме избутал. Един от нашите умря, да знаеш. Не, аз съм жет. Не, аз съм дет. Той го убих с лак някакво. Има драк за мен. Някак си ме изстреля, той купче много силно. Е, да, той изстрелва. О! Shadow Playче! А, е, сам е. Таван, таван! Не стана. Трябва да се пазя от Shadow Play-а. Той е единственият ми враг. Аре, май го изкарах. What? No, Видя ли, брат? Лека! Ай, GG. А то ще излезе. Толкова много. То ще излезе. Едно в едно съм. Давай, Ева, се вярвам. По принцип не би трябвало да има шанс.
Ма... Общо той има, защото е много по-маневра, не по-лека кола. Ела, бе! А, what? О, е тапанарен. Добре, мисля, че съм мет. А, колата ми! А, е замина. Не, жив е. Как го поместих толкова малко? Ще не го удари си, може да го прави. Моля, с всичка сила го изджасах. На другите екраните това, ако си мислиш, че изглеждаш седно да с всичка сила, много се лъжи. Ай, Саше! Буквално се едно паркираше и го чукна отпреде. Поставя си тя на минута. Ами равенство. Трябва да го убия. Проблема е, че ще е малко трудно. Трябва да падне по таван някакво. 50 секунди. Да. Това е съдба, извиняй много. Съдба. Ти го прокълна просто. Брат, удари го с всичка сила. С всичка сила го ударих, разбираш ли? Да, брат, да. Как ти бръзва? Аре, бе! Излитай! А така... Излитай! Доцеляма! Мъчкай! Има вариант да оцелея и да седа тука, Иване. Има вариант да изляза. А, ние сме си избирали коли ли? А. Аз не знаех. Ту съм сте 20. Ми нищо, ето сега гледай колко ще стане. Мале. Оле, това сега ще прави рампи навсякъде. Тези ракта. Леле! Да бе, мога направя, не мога мина под циклона, па рампа ще правя. Аз за малко да умра. Кой се опита да ме оцели? Той е зад мене с бомбата. Не, бич. Единя беше АФК, той я изсъкна. Ти ли умря, Иване? Джигит. Джигит Иван. Опа. Добре, не ми я даде без да ме пипа. Че това ни е любимо, знаете. Монстър е, здравей. Благодаря ти, че ме докара до тук. Аре, лека. Аз се раздавам тук, бе. Раздавай се. На денсинга ева така малко. Леле, това Кико как оцеля. Не. За тебе иде бомбуса. Знам. Не иска друг освен теб сега. Мале, те как бъгват. Някой... Оу. Защо ме тарашат всички без причина? Нищо, аз ще дам на то да те тараши бомбичка. Мисля да им кажа, че не снимам, за да ме остават на мира. Това няма да помогне. Мале, как умират. Е, как ме блъска, бе. Ще те размажа. Бум. Бомба зад мен. Ще изпиташ нещо неочаквано. Що си зад мен? А то си съм уби. Не съм зад тебе. Това значи Иван. Този АФК. Аз съм дед. Монстър, що ме лъжеш, бе, мизерник? Аз съм успоредно на теб. Еба ти трола, брат! Красив монстър. Поне един път трябваше да го направя, някак. Да се го върни от мене. Как уби стафа? Той е българин. Фу. Аз тук си цъкам. Не ми казвай, че ще спечели стая миризлива кола. Не, аз няма, не гледай, се изключва. Записи, всичко става страшно. Ам. А, лад, това да докосна с бомба. На моя екран така те изшиба. Моя кран си ги пречукам като кучеш, защото съм животно. Монстре, не снимай. Дай ма след да снима твоя екран. Гери го топа, как се удря в стената? Така ли бе, рипъре? Можеш да е. Какъв рипър, бе? Е, това е рипър отпред. Колата е рипър. А, то се телепотира. What the? О, става, бе! Хе-хе-хе! GG. Леле! А, болен! А, да, леле, той ще спечели! Той ще спечели и ще му се изплюва в лицето, казвам ти. Като го видиш. Е, бати мизери, като той спечели. Другия се въркаля. Не, не, ще загуби, защото монстъра... А, те не могат да карат. Те не могат да карат. Той спечели, верно. Нямам не думи. Не мога да играе, брат. Тролер мръсен такъв. Не е мистър! Ако беше мистър, щях да съм на другия бряг. Обратния мяско.
Васко бърдал резбата, мистър. Мистър! Шоп си хваща, ще ги мерим ли? А, не! Мистър Сатан! Брат, не! Не съм убил никой! Ужас! Пак го пипнах, той не умря. Какво става, бе? 1000 човека пипнах и не умират! Еми да. Той Йода, защото е... Тика, че на други остров. Оо! Аз сега няма да убия никой. Нашия прави 69 с мене, виж го. Обърна ме по гръб. Как да стане? Изневеряваш, бе? Да, с момченце. Купи си интернет да е папагал. Папагал! Ангеле? А, не. А, да. Мамка му. Мамка му не знам. Моля се тук въпрос. Ай, чао. На някакъв вунци или не знам. Той му скачам отгоре и го гоня. Нямам пари. Ела тука. Не мога ме прецакаш. Аре де! Пит маневра ти права, брат! Умри! Ей, сухар! What the fuck, брат! Три пъти го пипнах! Стига, бе! Още веднъж го пипнах! Разгеле, брат! Не мога да повярвам, че умря животното. То там се преби. Няма време, пак ще спечелят. Крис Мейкър, здрасти. Я, ям си я, даже в чата. Брат! Твърде много, твърде много десинква. Трябваше 1000 човека да са умрали доса. Как да стане? 3, 2... Умря! Спечелихме го! Леле... Не мога така да му вързва на тоя пич всеки път, бе. И така, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!